Здравейте, хора. И знаете, поредата ми се изстреля на върха за няколко дни. Ако следите канала ми, ще разберете. Всъщност няма как да следите канала ми, защото това е втория видеоклип. Някой звъни. Връщам се след малко. Така, нямаше никой на вратата. Сигурно се правят бъзици. Пак ще проверя. Да, нямаше дни. Няма никой. Така. Днес ще говорим какво ме впечатли да снимам. Впечатли ме да снимам нещо като просто. Това ми е нещо като хоби. И много от моите приятели почнаха да снимат. И аз реших да снимам. Например, Емо. Знам какво ще кажете. Но както и те ме вдъхновил, няма много готини клипове, но той просто ми е приятел. До някъде. Друг, който ме впечатли, други още трима. Стефи, Инстан, мисля, така му се казваше профила, и Флапабум. Да. Няма никой. Някой ли казва сигурно човека. Той се прави позиции някакви. Има много други вдъхновения, които ме карат да снимам, но да, разбирате ме. Например, природата, постоянно. Време на приключване и дайте палец нагоре, абонирайте се, посетете профилите на Инстанс, Стефи и Флапо. И да бъдете профил във Facebook, CBBand. Повечето от вас сигурно ме имат. И профил в Instagram, чиято куче както ми е профилната снимка. И чао!